И здравейте, хора! Днес ще направя видео, което ще ви покажа как се използва бутончетата при външност. Преди да започнем това видео, абонирайте се за моя канал, като шапнете върху камбанката и това ще ви помогне, защото всеки път, когато кача ново видео, ще ви излезнем. Сега, влизаме в Scratch 3, стискаме върху външност и започваме с нашето видео. Започваме с кажи здравей за 2 секунди. Като го натиснем, каза здравей. И това здравей изчезва. Кажи здравей. Като натиснем бутончето, по същия начин пише здравей, но няма секунди. Където и да преместим нашия герой, това здравей като някаква лепка зад него. Мисли за 2 секунди. 2 секунди и изчезва. Мисли, като го натиснем по същия начин, както здравей без секунди. Като лепка. Промени костюм. Вижте как се променя. Оп, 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 оп. Следващ костюм, като го натиснем, автоматично се сменя. Тъй като тук има само 2 костюма. Следващ декор. Сега е време да вземем малко и декори. Единия мисля да е такъв на Сити в града, а другия на сърчице. Като вземем бутончето следващ. Не. Малко. Като вземем бутончето, смени декора с града. Моментално се сменя на града. На сърчицето. Моментално се сменя на сърцето. Следващ декор. Като го натиснем, как се получава. Така както са променени. Белия декор, града и сърчицето. Ето белия декор, града и сърчицето. Сега започваме с следващото. Общо взето, да. Промени размера с 10. С 10. С 20. С 30. С 40. 50. 450. Вижте колко огромен. Даже декора отзад не се вижда. Ето тук размер ще си го направим на 100. Първоначалната позиция. Това хамо ще е там. Добре. Вземем мисли за 2 секунди и ще изчезне и ще си продължим там, където стигнахме. Общо взето направи размер 100. Ще направи размер 540. Го натиснем. Става голям. Като го направим 100. Колко мъничък става. Много е сладък, поне за мене. Искам да се го върна на първоначалната му позиция. В средата на всичко. Център на вниманието. Промени ефект цвят с 25. Като го натиснем, го направим на 1 и вижте, дори цвета, който ние мислим, че е един и същ, компютъра знае, че това е различен и го дава. Направи цвят ефект на 0, първоначалния. Колкото пъти да го натиснем е първоначалния. Премахни
графичните ефекти. Това означава, като нарисуваме до героя едно сърчице, дори да е в героя, върху героя, едно сърчице, един лайк да напишем. Като го натиснем, всичко изчезва. Всичко, което ние сме го нарисували, дори написали. Скрий се. Скрива се. Покажи се. Показва се. Значи иди до слой, отпред-отзад. Тъй като този бутон не означава много голямо нещо и направи много голямо нещо, дори направенето на проекти, на Scratch проекти, това не се използва, както и това под него. Промени напред с един слой. Дори да го направим 10 слоя, нищо не се сменя. Чакайте, че аз отново нещо съм пипала. И това го мразя нещо сега аз да пипам. И ето. Нищо не става. Костюм, номер. Всеки костюм си има номер. Ето. 1 и 2. Дори декорите си имат номер. 1, 2 и 3. Сега ще ви кажа една тайна. Виждате ли, че пред тях има едни квадратчета. Като ги натиснем, идва едно тикче. Размер на костюма, номер на костюма. Като го направим 2, втория костюм дава номер 2. Чакайте, аз да се го променя на едно. Това е по същия начин, както и декора. Като го натиснем, пише декор номер 3. Като го направим втория, вижте, 2. Първия, 1. Сега го махам. Размер, като го натиснем квадратчето и до него има едно тикче. Размер 100. Като го направим 540, вижте, тук пише 540 и какво голямо котенце стана. Като си го направим 100, тук се смени на 100. Това беше от мен. Чао, чао и до следващия път.